Ние имахме много възможности да осъждаме характера и параметрите на готвените промени. Както казах при Маничко, те са в две посоки. От една страна категоричен акцент е увеличаване на контрола, само че на интелигентния контрол, и намаляване случаите и процентите на грешки, особено в проектите финансирани с европейски пари. Там всяка грешка се наказва строго. Знаете, че когато има грешка и нередно, се налага да се връщат пари. С новата система за предварителен контрол, която се прави от Агенцията за обществени поръчки, обясняваме веднага преди стартирането на всяка процедура, документацията се проверява, че в нея няма дискриминационни условия, няма нещо нередно, и тогава се дава зелена светлина да стартира процедурата. Категорично ще се намали процента грешки. На второ място, опростяването. На първо място, кодифицираме законодателството. Инкорпорира се наредбата за малките обществени поръчки, става част от закона, намалят се броя нормативни актове, които регулират процеса. Видовите процедури също се намаляват. Опитахме се да направим законът да предписва обществените поръчки да бъдат наистина състезание на качество и цена, а не състезание по бюрократична изрядност, както се случва понякога. А инхаус, говорите, обществени поръчки, което значи да може държавно, общинско, държавно, общинско, държавно, общинско. Да могат да включат, така че да участват в конкурса. Мотивацията е проста, тя е свързана с готвените промени в системите за управление на отпадъците. Знаете, изграждат се асоциации на общини, които заедно трябва да експлоатират едно депо или една система за управление на отпадъците. Много от тях имат намерението, имат желанието, с което ние сме се съобразили, заедно с тяхно търговско дружество да имат възможност да управляват и да експлоатират депото или системата за управление на отпадъци. Законът в сегашния текст, направените предложения, им дава подобна възможност. В противен случай, в досега действащото законодателство, подобни дружества са дискриминирани и по същество не са част от играта, което е несправедливо. Възможно е да се направят допълнителни прецизирания на този текст. Той така или иначе е предвиден с доста ограничителни условия, водени от стремежа с него да не се злоупотребява и да не се изкривява пазара. Казахте, че агенцията ще прилага и превентивен контрол предварителен. Точно така. Напомням, че голяма част от предварителния контрол в момента се извършва в управляващите органи. Става дума за преместване на тази работа от една институция в друга и съсредоточаването и в Агенцията по обществени поръчки. На първо място, ако твърдим, че в България някъде има капацитет по отношение на разбирането на обществените поръчки, то е в агенцията. На второ място, когато говорим за контрол, той трябва да е синхронен. Не може да допуснем една институция по отношение на една процедура да казва, че всичко е наред, а сходна процедура в друга институция да не е получила зелена светлина. Това, за съжаление, се случва понякога. С това предложение изцяло препятстваме подобна възможност. Да, факт е, ще е необходим допълнително инвестиране в капацитета на агенцията. Вече е съгласувано с Европейската комисия. Имаме амбицията основно този капацитет да бъде покрит с европейски пари за сметка на оперативната програма техническа помощ. Стъпка в правилната посока. Не случайно, ако сте обърнали внимание, в мониторинговия доклад подобни промени в законодателството се приветстват от партньорите ни от Брюксел. Втората половина на тази година, но, как се казва, фокуса на моя ангажимент беше тази част от промена на законодателството, която е свързана с средствата от Европейския съюз.